Благодаря. Жените и борбите. Днес е 8 марта. Много абсурдно звучи жените и борбите. Нека да видим каква е. Това е специална инсталация, която е в градинката пред Народното събрание. Там е Весела Кръстева. От нея ще разберем всъщност абсурдно ли звучи и да я видим. Добро утро, Весела. Надявам се, че няма да има борба между жени, нали? Сега ще видим. Добро утро и честит празник, Шани! Намираме се на много особено място. Между Народното събрание, Александър Невски и университета в центъра на София. Тук са двете момичета, които правят тази изключително любопитна инсталация. Деница Петрова и Юлия Раданова от Кооперация за дизайн Шарет. Момичета, разкажете ми какво представляват тези боксови ръкавици тук в центъра на София. Това е една инсталация, една провокация, която аз исках да направя в градската среда, да я ползвам като галерийно пространство, която всъщност е един спор от статистики. Както може да видите, те са оформени тук по формата на лепенка върху всяка ръкавица, които са свързани с жените в България и с мъжете също. Искам да подчертая, че не е едностранно. Това не е проект само за жени или само за мъже. Това е за всички. И използвам деня 8 март, който някои хора в България празнуват, асоциирана с цветята и с така яркия червен цвят. Просто да покажа някои неща, които са според мен доста важни за нашето общество и трябва да бъдат така посочени и изложени. Защо точно чрез боксови ръкавици? Символиката е следната. Една жена, т.е. не една жена, всяка жена всеки ден надява една такава ръкавица. В истинския живот те са невидими и влиза в живота с бокс, с борба, със своя собствен проблем. Това са лепенките, които са останали от раните, които тя е понесла. Всяка жена има своя собствена история. Тук са дадени 60 отделни истории. Те са само 60, защото само 60 ръкавици сме представили. Но всяка жена си има своя собствена история, която остава върху нея съответните рани. И ние тук всъщност показваме част от борбите успешно приключили, част от тях неуспешно приключили. Но така искаме да поканим жените да минат днес, да се запознаят. И мъжете. И мъжете също, които, да. Ние се майтапихме, че минувачите минават и казват, вие какво промотирате, какво продавате. Всъщност жени не промотираме, жени не продаваме, те самите не са на разпродажба, няма ликвидация или сезонна така разпродажба на жени. Жените сами по себе си са прекрасни и просто днес трябва да видим истинския смисъл на това да бъдем жени. Истината е, че докато сме тук, много от минувачите се спряха да попитат какво представлява тази инсталация, дали боксовите ръкавици могат да се купят, могат да се пробват. Всъщност, могат ли да се пробват наистина? Всички са добре дошли да дойдат да ги пробват. Те са различни размери. Имаме 3 различни размера. Могат да дойдат да пробват и да прочетат всички съобщения по тях. Много ще се радваме. Това е идеята. Те са сложни. Да пробвате една. Аз ще ви дам, ще ви държам микрофона. Благодаря ти, Весела. Надявам се тази ръкавица да стигне до студиото, но не и до лицето ми. Весела, моля се, вземи и за мен 2 ръкавици. Спешно. Така. Нека да видим. Добре. Благодаря. Продължаваме с най-интересното от сайтовете онлайн, както и зрителските мнения във Фейсбук. Фейсбук работи. Новината. Тази сутрин, да. Новината, че вчера цели 3 часа светът беше... Каква трагедия, каква трагедия. Вероятно е